Здравейте и благодаря, че отделихте време за това видео. Ще ви представя цял свят на пътешествия, за чието съществуване може би не подозирате. Ще ви покажа как да пътувате по цени на едро, как да се забавлявате и как да печелите допълнително от свободното си време до пълен работен ден, без да се налага да бъдете нахален търговец. Просто следвате нашата система. Включих се в тази система преди 4 години и тя се оказа най-доброто бизнес решение, което съм взимал. Преди това имах собствен бизнес и вървеше добре, но бях заседнал в кабинета си по 50-60 часа на седмица. Осъзнах, че ако не променя нещо, няма да видя как растат децата ми. Когато започна кризата, нямах дългове, но в рамките на 6 месеца натрупах почти $1 милион. Така че бях готов да започна нещо различно. Откакто казах да на този бизнес, двамата с жена ми си стоим у дома и сме посетили гръцките острови, Южна Африка, водопада Виктория в Зимбабве, Лондон, Кабо Сан Лукас, Канкун, Париж, Германия и още няколко други страни благодарение на бонус програмата за пътувания. И също така печелим много повече, отколкото преди. Сигурно се досещате, че World Ventures е в сферата на една от най-големите и най-забавните индустрии – пътешествията. Само за 7 години станахме една от най-големите компании в света. Десетки хиляди клиенти от 22 страни поръчват продуктите ни. Много списания са писали за успеха на компанията, а основателите й бяха регионални финалисти на наградите на Ernst & Young за предприемач на 2010 година. Причината за успеха е проста. Предлагаме продукт, който всеки иска. Пътешествие. World Ventures използва концепцията на Sam's Club и Costco, за да набере стотици милиони членове, но вместо да ви даде отстъпки за продукти, като тоалетна хартия и масло, World Ventures ги предоставя за нещо малко по-секси – пътуване. Ето как става. Купуваме ваканции на едро. 50, 500. Договаряме цена на едро, а вие спестявате като член. В много случаи можете да отидете на едно мечтано пътуване и да спестите повече от цената на членството. Ще имате достъп до стотици мечтани пътешествия по света. Правим круизи за $69 всеки месец. Предлагаме курорти 4 и 5 звезди, редовни екскурзии до Европа и Средиземноморието, до Азия, до Северна и Южна Америка. Невероятни круизи, ски екскурзии, пакети за пролетна ваканция, сафарита в Африка, риболов и приключения, посещения на спортни събития като Индианаполис 500. Имаме пътувания за всякакъв бюджет. А ако имате желание да промените живота на другите, дори имаме доброволчески туризъм, при който може да дарите на бедните. Ние сме толкова уверени в нашия продукт, че World Ventures ви обещава цена мечта. След като закупите почивката си, ако откриете същата ваканция на по-ниска цена в рамките на седмица, ще ви върнем парите и ще ви изпратим на почивка безплатно. Очевидно това е главната причина за успеха на компанията ни, но ще откриете, че много по-ценно от спестяването е преживяването по време на пътуванията. Знаем, че когато отидете на мечтано пътуване, това е една от най-добрите, ако не и най-добрата почивка в живота ви. Може да звучи доста дръзко, но ако погледнете последните ни пътувания, ще се убедите. Ето ни в Канкун. Страхотно е. За всичко са се погрижили. Супер е. Никога не е скучно. Няма по-добри цени. Невероятно обслужване. Нищо не може да се сравни с това. До сега ми се струваше, че другите се забавляват повече. Сега е обратното. Невероятно е. Имам голямо джакузи и голямо легло. Масажи на плажа. Невероятно икономично е за 4-членно семейство. Страхотни плажове. Красота. Голям купон. Преживяването на живота ми незабравимо е. Казвам ви, ако не пътувате с World Ventures, значи допускате ужасна грешка. Тези пътувания са невероятно преживяване. Преди с семейството ми да се включим в няколко подобни пътешествия, смятахме, че членството предлага единствено достъп, но след това разбрахме, че преживяването струва много повече от таксата за членство. Ще използвам едно рекламно клише. Чакайте, има още.
Ако ви трябва билет за самолет или хотелска стая, ще имате достъп до сайт за резервации на име Rovia, където гарантирано ще получите най-ниските цени на пазара. Ако намерите по-добра сделка за същата дестинация в същия ден, Rovia гарантирано ще ви върне 150% от разликата под формата на Rovia Books. Ние сме единственият сайт за резервации, който дава програма за спестяване, наречена свивач на цени. Ако цената на полета или на хотела, който сте резервирали, бъде намалена, свивачът ще промени резервацията на по-ниска цена и ще върне разликата в кредитната ви карта. Членовете ни имат 24-часов достъп до консултантски услуги. Телефонът е безплатен, има го в Google. На него ще получите опътване за посоката, резервации за ресторанти, онлайн търсене, служба за събуждане и каквото още можете да се сетите. Имате достъп и до програмата за отстъпка само за членове, с която може да спестите до 50% за ресторанти, кина, боулинг, смяна на масло, фризьор, пазаруване и още много други. Ако ви интересуват само пътуванията, няма проблем. Има клуб за пътешествия, членството в който е от 8 до 80 хиляди долара. Така ще бъдете по-близо до спестяванията си в World Ventures. Компанията разбива шаблона и буквално преоткрива туристическата индустрия, като прави членството достъпно за всеки. Нашият продукт не струва 10 000 долара. Не е 5 000 долара, нито дори 1000. Таксата ни за членство е 200 долара еднократно и около 55 долара на месец. Можете да го прекратите по всяко време, но след като веднъж пътувате с нас, ще искате да го запазите. И накрая, за да направим програмата напълно неустоима, вашата лоялност се награждава, като всеки долар, който похарчите за желани пътувания, се връща при вас за мечтите, които ви се изплъзват. А когато поръчате членство, всеки долар може да се използва за резервация на ваканция. И освен това, ако доведете 4 нови членове, ви освобождаваме от такси. Наричаме го 4 доведи, от таксата спести. Имаме хора, които просто показват това видео на приятели и водят нови хора още в първата седмица и дори още в същия ден. За разлика от други компании за директна продажба, за които може да сте чували, няма нужда да убеждавате хората в продукта. Всички обичат да пътуват и наистина го искат. Много от познатите ви дори ще признаят, че имат нужда от ваканция. Вече разбирате защо тази концепция се разпространява като пожар в 22 страни по света. World Ventures е една от най-големите туристически компании. Вярвам, че точно като Sam's и Costco, тази програма ще набере милиони членове по света, защото продуктът и неговата стойност са много разумни. И вие можете да станете представители на World Ventures с първоначална такса 100 долара и 11 долара месечно. Ще печелите комисионна от всички членове, които вие доведете и които те доведат, без значение колко са на брой. След минутка ще ви покажа как действа нашата система. Но за да ви дам представа за силата и ще ви кажа, че когато доведете 6 нови членове през първия месец, с бонусите можете да спечелите 570 долара. Трябва просто да споделите това видео. Това, което обичам най-много в тази бизнес стратегия, е невероятната простота на нейната програма. Първа стъпка – да вземете крилете си. Ще го постигнете, като доведете 4 нови клиенти. Щом го направите, месечните ви такси ще отпаднат и ще получавате комисиона. Втора стъпка – да вземете колелата си. И тук става вълнуващо. Това е основната причина да вярваме, че World Ventures ще достигне до всеки дом след 2 години. Получаването на колела означава, че добивате право на 600 долара месечно за лизинг на сребристо BMW. И ако мислите, че този бонус е само за суперзвезди и за едва неколци на избрани, нищо не може да е по-далеч от истината. През първата година, откакто пуснахме този бонус, 1000 души се здобиха с него. Имаме хора, които взимат BMW в първия месец, като просто показват това видео. Ето как става. Трябва да наберете 20 нови членове, които да се присъединят към вашата организация през първия месец. Това може да стане, като доведете 4 членове и ги обучите как да доведат още по 4. За да получите представа как изглеждат нашите членове, ще ви представя няколко мои лични приятели.
Това е Дейвид. Той е на 22 години. Студент в колеж, който се здоби с БМВ за 17 дни. Приятелят му, Мат, успя няколко дни по-късно и ето ги с еднакви коли. Явно студентите се справят. Приятелката ми Трейси е самотна майка. Явно и самотните майки се справят. Майкъл беше безработен, но вместо да търси работа, започна да води членове в World Ventures, осигури си приходи и се здоби с БМВ. Дина отглеждаше децата си у дома, така че и домакините определено се справят. Това пък е Крек. Той е инженер. По всичко личи, че се справя. Рони работеше допреди 5 години, но се пенсионира благодарение на World Ventures. Меган с нейното БМВ. И фризьорките се справят. Джерард беше съкратен IT служител. Приятелят ми Джон беше изпълнителен директор. Това е неговото БМВ с номер, на който пише "без работа". Представете си как за месец или два се здобивате с ново БМВ. Мечтаната кола е едва началото. Можете да спечелите доход, като просто помагате на другите да вземат своите крила. Ето най-големият ми съвет към вас за начало. Моля ви, не се опитвайте да продавате продукта. Не се опитвайте да обяснявате концепцията. Факт е, че 90% от хората не обичат да продават. Ако се опитате да продавате на приятели, те ще решат, че искате от тях също да продават и ще ви откажат. Ако искате да имате успех, просто канете хората да видят този видеоклип и оставете продажбите на мен. И тъй като това е запис, може да ме използвате денонощно, 7 дни в седмицата. Аз няма да си взема отпуск или болнични. А ако си свърша работата, много от хората, които гледат клипа, ще ни харесат и ще доведат нови членове. При нас има хора, които следват тази система и вече печелят добре. От няколко стотин долара на месец като страничен доход до постоянен доход, който им дава пълна финансова свобода. Ако това ви вълнува, прекрасно. Но нека ви задам и един въпрос. Ако този бизнес ви осигурява 1 или 2 допълнителни ваканции годишно и ви оставя спомени за цял живот, не си ли заслужава? Не си ли струва? Ако може да получите чисто ново сребристо БМВ, не си ли струва? Ако получавате допълнителен доход, малко по-висок от сметките ви, с който да имате свобода в живота, не си ли струва? Определено няма гаранции за доходи. Това, което спечелите, ще бъде това, което вложите. Може да не изкарвате никакви пари, а само да пътувате. Или да свършите като мнозина от нас, чието живот беше променен и които имат по няколко ваканции на година, които уволниха шефа си, които не се борят с задръстванията и които сега печелят доста повече пари. Никога не знаете дали това е възможно, ако не започнете. Ако искате да постигнете възможно най-много в живота си, ако искате истинско забавление, да изкарвате повече пари и да пътувате много, следвайте простата система на успеха. Първо, кажете на човека, който ви е показал това видео, че искате да участвате. Второ, започнете да споделяте идеята си с другите, като използвате това видео. То ще обясни всичко. И трето, включете се в нашата програма за обучение, за да изградите глобален бизнес. Имаме невероятно обучение. Ще печелите от бизнеса сами за себе си, но определено не сами. Ще имате достъп до нашата мрежа за поддръжка. Благодаря за времето, което отделихте за това видео. Нямам търпение да се запознаем лично на някой от прекрасните плажове по света.